Сега ще видим. Сега виж, моите буракни, моите също. Ама внимавай сега да не объркаш горното и долу. Моите също ли? Аз моите също няма да ям. Какво ги взимате? Няма да ви. Хайде си направим телата. Аз също. Чакайте си, ядеш ли яйца? Искам да Айде сега ще първо да си избери яйца, после зад да си изберат. Готово. Така се чука и после така. Какво е това? Кафе? Ама аз не искам. 3, 2, 1. Няма да го ламаш. Аз чукай. Чукай. Готови ли? Средата обаче точно. Давай. Дай сега докато. Айде, чукни. Давай, чукай. Сега трябва да я чукнеш. Айде се чукай. Моето също. Да. Ама Ако искаш да аз всичките ще ги събереш, ще ги набеля. Може ли още да се чукай? Дупето. Чакайте сега. чакай сега да видим дали ще има всички. Всичките от едната от другата страна. Айде пи се избери. Много силно бе, ти ми направо. Ти слабо ли искаш? Няма слабо. Страйкта си ядат ли? Страйкта с чуки. Къде да ги обеда? О, ти взема тати бурака ли бе? Къде да ги беда? Тя бе не, чакай сега да избери. Дай. Не така. Дай, аз ще ги обеля. Всичките статки стане. Виж какво съм го кажи го на ти. Майка ти на лънка не е. Чупа ли го? Не, падна цветен. Айде още така ли? Къде е мама? Тати бурака. Давай. Ама сега не, чакай да видим. Не се чупи, Стана ли тръчи? Чакай, че не мога. Чакай да възможим. Чупи съм. Я да се пие цял. От камък е. Ей, Ивайло. А, тук придава, Снимай шарци. Снимай, сестра. Това е, да. Здраво ли? Здраво, сега ще стъпя на всички други яйца. Той е дървено и ти няма смисъл. Тогава не го. Туда сме дървено. Аз как ще това замисляме? Чакай. Майка да се вземе. Хайде. Хайде, чукай. Ей, гледай, цепи му залакала, не съм Чукай, бе. Снимай тук, снимай. Чукай. Искаш ли те да те чукнат?